Во меѓувреме во студиото ни се придружи господинот Лозан Панов. Добро утро. Добро утро, господин Огановски. Господинот Панов е еден од председателските кандидати во трката председателска во Бугарија. Додуша таму ви има 24, ако не се лажам, на листата. Плюс минус един. Плюс минус един. Още ви се решава кој кај ќе биде и така. Вие сте, додуша, ви ги гледав рейтинзите и така, вие сте сепак во врвот, мислам, таму е неприкосновен се уште господинот Радев, сегашниот председател и председателски кандидат, но вие сте еден од оние кои што настапувате од платформата Правда за секого, поддржани сте од Демократската партија, во Демократска Бугарија партијата. Тоа е една десно-центристичка, центар-десна партија и така натаму. И вашата, бидејќи сте председател на Врховниот суд на Бугарија, на Касациониот суд повеќе години, инаку сте правник со долго судско искуство, судија сте повеќе од 20 години, но влеговте во оваа, да кажем, председателска трка каде што корупцијата ви е пред се темата за која сакате да разговарате, а тоа ве носи во директен судир со политиките на Бојко Борисов, неговата влада, тоа правителство и така натаму. Ајде малку за тоа пред да поминеме зошто сте во Скопје, зошто сте во Македонија. Што ве натера да се кандидирате за овие председателски избори? Както и вие казахте, аз съм съдия повече от 20 години. Един съдия стои в центърът на един съдебен процес, той наблюдава процеса, задава въпроси и в крайна сметка накрая отсъжда. Кармата на съдията не е лека. Той трябва да решава въпроси, които са много спорни между една и друга страна. Било то граждански спор, било то наказателно производство, където имате обвинение и където имате подсъдим. Така че работа на съдията не е лека. В продължение на 7 години целият ми мандат премина в борба срещу статуквото, в борба срещу завладяната държава. Во борба против заробената држава. Заробената држава. Нам тоа ни звучи познато. Имавме таква една ситуација 10 години во Македонија. За съжаление, България още от влизането в Европейския съюз от 2007 година имаше механизъм за сътрудничество и оценка на процесите, именно в правосъдие и вътрешен ред. За съжаление, повече от 14 години България не успя да направи тези необходими стъпки, за да докаже и на българското общество, и на Европейския съюз, че в България има наистина една правова държава и усещането в обществото е, че в нашето общество няма честност и справедливост. Това е основната причина да влезе в тази битка. Се чини дека е тоа карактеристика на целиот Балкан, без разлика кои се членки на Европската унија, кои се кандидати и така натаму. Сепак во Бугарија постои една институција која се нарекува специјален јавен обвинител, прокурор, и тоа е според она што гледам што бугарската опозиција целата го критикува, е дека тоа всушност продолжената рака, сега јас морам да кажам наводно, на криминалот во Бугарија всушност. Вашата една голема цел на критики е токму тој специјален обвинител и, како што реков, правителството, владата на господин Борисов. Се менува ги атмосферата, ти гледам дека Борисов повторно се враќа во рейтинзите како една од водечките партии, сега и водечка партија според шансите за следните парламентарни избори. Действително, главният прокурор, обвинител, е една фигура, която има правомощия, които бих нарекал прекалено силни за една малка страна като България. Така... Премного силни, мисля. Премного силни. Всъщност, главният прокурор е на върха на една пирамидална структура. Всички надолу по тази структура, а той е на върха на структурата. Това е един, бих казал, съветски модел. Модел, който не предпоставя унази свобода на прокурорите да работят по един нормален начин. Главният прокурор има много тежка стъпка, много силна власт и върху Висшият съдебен съвет. Орган в България, който би трябвало да брани независимостта на съдебната система. Тоа е како кај нешто е судскиот совет и вие го имате тој совет и за обвинители, и за прокурори, и за судии, предпоставам. Или накратко казано, главният прокурор е този, който решава кой да бъде обвинен и кой да не бъде обвинен. И сега, когато една система работи селективно, а не принципно, когато тя отваря чадър над един и съответно бухалка на някой друг, който е опонент,
това не води до нормалният извод, че България е правова държава и че в България има справедливост. Господин Панов, вие все пак се надпреварувате во трката за председател. Какви са властвувањата на председателот, освен ова да го говори, бидејќи председателската функција има и тая функција, да биде јавна критика во општеството. Но што доколку успеете во таа трка, што всушност можете вие да направите во реформите на правосудниот систем во Българија? Първо, в България в момента има политическа криза. Първите стъпки, които трябва да бъдат направени, е в България да има един редовен кабинет, защото кризите следват една след друга. Имаме политическа криза, сега вече имаме много висока цена, която българите плащат за COVID ситуацията в България. Не знам дали знаете, но смъртността е много висока и в сравнение с Македония процентът на вакцинираните и тези, които приемат зелените сертификати, е много ниска. Зошто е тоа така? Мислам, и во Бугарија има достъпност до вакцини. Навистина, јас проверував, Бугарија сега негдека вакцинирана на ниво меѓу 25 и 30%, което е навистина малку и ние не сме многу зафалени, ама барем сме околу половина население со 2 дози. Зошто е во Бугарија тој феномен? Защото се изпусна време от около 6-7 месеца в служебния кабинет на господин Радев, в което време, за съжаление, се бездействаше. Всъщност, служебният кабинет подготви изборите и всъщност основната му идея беше да се проведат тези избори. Не акцента върху проблемът, който стоеше пред нас. Всъщност, четвъртата вълна на COVID в България се оказа много по-тежко от първите 3. Четвърти отбран. Да, и нямаше всъщност реакция от страна на кабинета. Едва сега се въведоха мерки, зелени сертификати и дори сега няма кампания за вакциниране. Затова в моята кампания, колкото и това да е непопулярно, аз винаги призовавам да се спазват мерките, да се спазват зелените сертификати, да има контрол върху издаването им и контрол върху тяхното представяне в заведение, музеи, кина, навсякъде и разбира се... Носят ли маски в България? Луѓето свестни ли се за това? Носят се маски, бих казал, в големите градове. В по-малките градове, по селата, за съжаление, мерките не се спазват в тази степен, както трябва да бъде необходимо. Слично како и одека. Добро. Да се пресегаме на овие теми, заради кои вие и денови ја посетувате Македонија, ќе бидете денеска цел ден тука, ќе имате разни средби. Ја најавивте вашата посета во една подолга изјава и разговор за МИА, за Македонската информативна агенција во Софија, како посета на добра волја, како посета со која сакате да ставите до знаење дека треба да се разговара, не да се преговара, треба меѓу така два блиски соседи да се воспостават, да се дигнат односите на едно сосема друго ниво. Ајде малку околу тоа, па потоа ќе ве прашам со кого се ќе се сретнете овдека и што ви е намерата понатаму. Първо, в България има избори 2 в 1. Темата за Македония се избягва от политиците. Те заемат една позиция, защото тя е, така бих казал, удобната позиция. Всъщност аз съм единственият кандидат за президент, който посещава Северна Македония. До сега не сме имали посета не само от кандидати, туку и от позначени, да кажем, и политичари. Тоа замре, кој знае колко години назад. Защо го правя? Навярно съзнавате напълно, че това не дава гласове, по-скоро може да отнеме гласове по една такава щекотлива тема. И въпреки това, нашите отношения са отношения натоварени с много емоция. Ако искаме да се караме помежду си, винаги ще намерим нещо, което да ни противопостави. Това видохме, мислам. И обратното. Ако искаме да намерим пътя между един между друг, ако искаме да градиме мостове, това е според мен европейският начин на контакт помежду ни. Казвам го, защото не съм дошъл тук, за да размахвам пръст, да убеждавам някого нещо друго, а само да дам един знак, че нашата отворена ръка е към вас. Вие виждате един човек, който няма да ви говори с негативен тон и най-важното, няма да говори с езикът на омразата. Този език на омразата между България и Македония не трябва да съществува. Си наслушавме што е право и во Скопје, и во Софија, и воопшто денеска Фейсбук е главното средство за комуницирање и тоа е една... Но на сите теми е тая катастрофа. Не е само на бугарско-македонските односи од едната и другата страна. Ако е катастрофа, от нас зависи това да не е катастрофа, а това да е път помежду ни. Да може да разговаряме, както ние сега тук в момента разговаряме между вас, без агресия, без емоция. Да, естествено, ние балканците сме емоционални хора. Нека да
не криеме. Тоа е хубаво тоа. Емоцията е положителна. Въпросът е в каква посока ще бъде канализирана тази емоция. Ако тази емоция е канализирана за агресия, противопоставяне, размахване на пръсти, мисля, че това не е пътят, който ние трябва да извървим. Напротив, точно обратното. Да се научим да комуникираме, да разговаряме помежду си, да изслушваме чужди тези, дори да не сме съгласни с тях, но да продължим да разговаряме. Всъщност, споразумение в своята съставка има разум. Нека да намерим разума, емоцията може да ни помогне, но в този момент като че ли повече ни вреди. Ако говориме за рационалноста, има ли шанси до крајот, каква е атмосферата, каква е вашата слика за бугарската политичка сцена, има ли шанси до крајот на декември навистина да се отвори овој, да кажем, првата крачка, првиот чекор кон разговорите на Македонија со Европската унија, да Бугарија го симне ветото? Може би трябва да кажем, че всеки шанс трябва да се използва. Загърбването на шансовете отново води до конфронтация и противопоставяне. Аз съм за това да се използват шансовете, да продължат двете страни да разговарят и да натърсят онова, което е общо помежду им, а не онова, което ги разделя. И тъй като първата стъпка е да умеем да разговаряме помежду си, самото посещение в Македония към вас е също знак, че в България има достатъчно разумни хора, които са готови на диалог. Аз познавам много такви луѓе во Бугарија. Аз също познавам много такива хора. Просто нека да им дадем възможност те да говорят. Тој е проблемот, затоа што таму се дигна, а и овдека повремено со таа разлика што мора да се каже дека Заев направи се што можеше, дури и на собствена политичка штета отиде и чекор повеќе отколку што јавноста овдека беше подготвена во оваа фаза да разбира. Но добро. Со кого се среќавате денеска, вчера во Македонија? Со кого ќе имате среща? С македонски българи, с различни хора, които са свободни, които честно пред мен изразяват своята позиция. И тъй като аз също държа на честността, всъщност нашият слоган на кампанията е на страната на истината, нека да кажем защо между нас има пречки и какво трябва да направим, за да може да преодолеем тези пречки. За мен, освен разумът, липсата на омраза помежду ни, която дори не възпитава, нека да направим още една крачка. В този диалог да не участват всички онези в този процес, които са част от репресивните служби на Титовска Югославия и от наша страна, онези, които са от репресивните служби на Живковска България. Казвам го, защото... Се спомнува и Живков и Тито много. Защото тези хора могат само да навредят на нашите отношения. Тези хора не проправят пътищата, мостовете помежду ни. Напротив, те могат само да възстановят тази идея, индоктринацията на тезите на страните. С такива опции ние трябва да започнем диалога. И на вашия въпрос дали има оптимизъм, да, аз смятам, че има оптимизъм. Защото винаги след бурната емоция идва затишието и разумът. Нека разумът да проговори. Да, разумът говори малко по-тихичко. Той не е агресивен, той не е арогантен, но ние трябва да намерим този път. Дължиме го на всички нас, които сме заедно тук. Ако добро ве разбирам, нема да имате средби со никого од официјалната политичка сцена, власта, опозицијата во Скопје, не се среќавате со... Не, с преговарящият ще имам среща, така че ще имам и такава среща също. Пред ваши колеги също ще имам възможност да разговарям. Вече направих своите разговори с хора, които искаха да изразят една малко по-различна позиция от тази, която е, да наречем, ортодоксалната. Но отново казвам, пътят между нас трябва да бъде винаги отворен, не да бъде противопоставен. И го казвам защо? Това е като в един съдебен процес. Много често съм бил свидетел на съдебния процес, в който и едната и другата страна в един процес губят. Вместо да постигна споразумение, което да удовлетвори интересите и на едната, и на другата страна. Господин Панов, дали сте подготвени да се сретнете и со представниците на македонските организации во Бугарија? Овдека ние се водат многу разговори за тоа, пописи правиме, има се разбира еден говор на омраза, од друга страна немаме проблем со тоа ниту колку бугари има во Македонија, ниту кој
како сака да ги каже своите чувства. Од друга страна, во Бугарија се чини дека е малку позатворена таа атмосфера, дека иако ние како држава сме прогласили дека не се мешаме во внатрешните работи, но таму никој не сека нив да ги сретне, особено не да ги собере па да ги сослуша. Вие би имали ли тая можност и желба за тоа? Всъщност основната идея да дойда тук е да разговарям с хората, не с политиците. Те имат своят, дори бих казал, заден план. Аз искам да разговарям с хората. И тук, разбира се, и в България. И това е първата необходима стъпка, за да може да чуем всички аргументи и те да бъдат на масата на диалога. Това е съвсем нормално, но отново казвам и настоявам. Нека в тези преговори да не бъдат участници онези хора, които са част от репресивните служби и на Живковска България, и на Титовска Югославия. Ги има. Ги гледаме и по фотографии на разни средби и така препознаваме некои од тие лица. За крај да ве прашам, добро, што ќе се случи во Бугарија после изборите, доколку и овој пат, значи трети пат поред, не се успее да се формира влада в Бугарија? Какви се опциите? Може ли да обстане? Добро, ние сите викаме и за Македонија, тоа го разговараме сега. И во Белгија нема влада, не знам, година-две, и во Данска може, ама ова се балкански земји со многу проблеми. Какво ќе стане, какво ќе става? Значи, прашањето е што ќе се случи во Бугарија ако дојде таков исход? Вие сте абсолютно прав. По този път са минали и много други държави. Но това са държави, в които демокрацията съществува дълго време. Институциите функционираат, без разлика има или няма функционират и не говорим за недоимък на институции, недоимък на доверие в тези институции. За млади демокрации като България и Македония, това мисля, че е проблем. Защото една политическа криза може да доведе след този период и до конституционна криза, може да доведе до икономическа криза, тъй като няма решение по важните въпроси. Ето, здравните проблеми създават предпоставки за криза в момента в България. Във вторника починаха над 334 българи. Това е сериозен проблем. Същото мисля, че може да се случи и тук, ако няма решение. Ето защо, пак казвам, стратегическият интерес на България е това Македония да бъде в Европейския съюз. Защото, забележете, имаме проблеми в тези две страни. Отделно от това няма да е тайна, ако кажем, че между Гърция и Турция винаги атмосферата е така леко нажежена. И сега, ако вървиме по тази линия, Турция, Гърция, България, Македония, очевидно някой се опитва на южния фланг на НАТО да създава проблеми. И отново казвам, дали когато двама се карат, не печели някой трети? Това в интерес на кого е? Във всички случаи не е в интерес нито на България, нито на Македония. Лозан Панов, благодарам за ова утринско гостување, брифирање. Ви пожелувам да имате добра представа во Скопје, а потоа да се видиме и во Софија, па да ги среднете и овие кои што велат дека се чувствуваат како македонци. Јас не знам како ќе заврши председателската трка во Бугарија, но пожелувам Бугарија да добие и председател и влада, затоа што само така ќе можеме да разговараме на еден квалитетен начин помеѓу двете држави. И да нямам помежду ни омраза, да намерим онова, което ни обединява, за да може да вървим заедно по този път. Така е. Ви благодарам. Во 8 часот и 58 минути ќе се заблагодарам на господинот Панов.